Ако използвате подхода за правене на кофражен план в Revit с локални разрези, които редите върху кофражния план в шитовете, сигурно сте се сблъскали с проблема как сега да копирам тези готовите разрези по горните нива, особено ако имаме типови плочи. Как най-лесно може да стане това нещо, когато имаме типови плочи? Ще използвам една функционалност, която е от 22 версия, мисля, насам. С десен бутон върху шита избирам Duplicate Sheet, заедно с вютата, които са направени. Вютата им избирам With Detailing. Това означава, че Revit ще направи нови вюта. Ако искам да бъдат едно към едно с оригиналните, мога да избера долната опция. As Dependent, тогава каквито са тук в момента, такива ще бъдат и на другия разрез. Това обикновено е идеално за типови нива, при които е сигурно, че модела няма да се променя. Аз обаче имам незначителна разлика в този модел. В този участък и някои други, затова ще избера Duplicate with Detailing. В момента получих ето нов sheet, който трябва да бъде всъщност на кота 850, да речем, така че ще го преименувам. 850. Сега, какъв му е проблема? Тук все още стои разпределение, т.е. плана от кота 560, затова ще добавя подготвения план за кота 850. Ще използвам пунктирите, които излизат, за да мога да го центрирам върху другия. Ето тук. И тогава мога да изтрия копието на кота 565. Така вече имам плана, който трябва да бъде, но тук се оказва, че има проблем. В Revit изгледа, който е сложен последно, неговият draw order е най-отгоре, така че той скрива останалите, които са отдолу. Това нещо как може да се направи? Единият вариант е да се пренаредят ръчно разрезите, така че се сложат след плана в шита, което губи смисъл на цялото упражнение. За целта трябва автоматизация. Има доста плагини в интернет. Аз ще използвам един, който съм направил с помощта на ChatGPT, без да пиша никакъв код, само с обяснение какво точно ми трябва. Този скрипт, когато маркирате някакъв план, т.е. viewport, с негова помощ го пращате най-отдолу под всички. Който иска може да види линк към този скрипт в описанието след видеото. Сега вече изглеждат нещата както трябва. Ако това беше наистина типов етаж, можеше да остави нещата такива каквито са, с тези разрези, като имам предвид, че тези разрези сочат към кота 5, а не към кота 8, където всъщност се намирам в момента. И е моя отговорност, ако има някаква промяна или почта вече не е типова, да направя разрез където трябва. В моя случай аз обаче искам да съм сигурен, че моите разрези не са разрезите, които виждам на кота 5, ето и те са копия на оригиналните на кота 5, а искам да си режат точно на съответната кота. Какво мога да направя в такъв случай? Тук съм заключил всеки един стоманобетонен елемент, за да мога нещата, които правя в момента, да не селектирам геометрия. С този бутон тук ще направя така, че да не мога да селектирам заключена геометрия. И тогава мога да почна да премествам разрезите на горното ниво. Ще започна да речем с това първо. За да не ми пречи този изглед, малко ще го преместя на точно разстояние надясно. И да речем почвам с този разрез. Първо се маркирам анотациите, с Ctrl-C и копирам. Не мога да маркирам геометрията, защото тя е заключена. След това се пускам кропа и премествам с Move кропа нагоре с стойността на разликата между етажите. Това е 285 см при мен. Те остават визуално на същото си ниво и с Ctrl-V връщам обратно анотациите. За да мога да поставя лесно анотациите, ето тук съм си избрал Constraint и като дръпна с мишката пиша 0, Enter и те застават на абсолютно същото място. Така вече съм копирал. Сега тази града може би се е преместила, затова тази анотация излетя, но другата се застана на място. Най-вероятно тази има някакво изместване. И мога да продължа към останалите разрези, например този. Тук отново си избирам анотациите.
тъй като разрезът е хоризонтален, т.е. обърнат вертикално, местя наляво. Т.е. първо Ctrl-C, показвам си кропа, местя кропа наляво, 285 и с Ctrl-V връщам отново анотациите 0. Тези се останаха по местата, защото явно няма абсолютно никаква разлика между двете сечения. И така нататък продължавам с останалите, а сега ще преместя останалите за минута-две. Лесно се ориентирам кои разрези са преместени, по това, че тук им свети вюпорта. Мога да направя също и за тези, които са извън кофража. Да си маркирам всичко, което ми трябва, Ctrl-C и да ги преместя и тях. Тук останаха някакви анотации, тъй като явно съм го правил това. Тук е съвсем различен разрез, не се получи. Нещо беше по-различно. Ето в този случай. Явно съм ги копирал предишния път и се стоят анотациите от предишното копиране. Затова тук се получиха двойни анотации. След като съм ги копирал нагоре, вече трябва да преместя разрезите в правилната папка. Аз използвам подреждане по два параметъра, за да могат те да се преместят където трябва. Ето вече отидаха и при кота 8. Също и за тези два разреза. Ако искам да имат нормално име, тук ще ги кръстя 3А и 3B. Съответно, те ще се отразят и в плана. Отново, преди да върна плана, само ще махна кроповете. И така вече имаме бързо копирани разрези. Сега някой може да ги преименува евентуално. Но имаме бързо копирани разрези по нивата и най-готиното е, че ако по някаква причина се наложи вашия разрез да не е типов, т.е. смените някакво сечение на елемент, разреза вече ще е активен. Но и тая града да стане 50. Ето автоматично се промени съответното сечение. Така лесно може да прехвърляте типови разрези по плочите.